И това е моят трети видеоклип. И пак ще играем в F15. Днес ще направя една среща с Барселона. Добре, да видим може ли да си купия някой. За 150 и ще стигнем 300. О, не съм 3200, но няма нищо. Трябва на 84 оверал. О, чакайте, че не съм написал, че ще трябва да е нападение. Така. Паласио, Бентеке, Олич, Тренде. Насоби нападения. Марсиал. Ван Перси, много да отпием. Отново Ван Перси. Добре, няма да се купувам никой. Ще изиграя срещу Барса. Искам да очаквате клипове, защото скоро ще ходя на село и очаквайте много готини клипове. Да качвам. На село ще качвам футболни клипове, въпросни, подобни на Павел Колев, съм не съм. Така че очаквайте доста от мен. Ама сме с червен картон. Сега ще намали рейтинга. Да, точно така. Трябва да го махна, погледнете. Добре, започваме. Професионал с Барса. Добре. Сега от този матч не очаквам да спечеля, защото все пак играя срещу най-добрия отбор в света. Но както виждам, Кавани си прави каквото си иска. И това е гол! Английско попадение на Кавани! Невероятен пробив прави играча на Парис Сен-Жермен, който е вече най-добрия, след като Ибрахимович в Ман Юнайтед. Вижте какво попадение само. Английски. Сега трябва да се защитавам. Или да продължа. Опа. Това е Снайлер. Лошо. Нищо, аз продължих, затова се получи. И 2-0! На професионал Хунтелар бележи. Отново. Така. Добре. Този път е отмени топката и сега трябва малко да се върна, защото Неймар е с нея. Слава богу, че не се метнах на шпагат. Добре. Кавани. Не! Трябваше да паза Меси там. Защото беше ли подал на Меси там също вратаря. Снайдлер! И това е Хунтелар. Удар и спасяване на Клаудио Браво. Да очаква Клаудио Браво още такива. Защото много лесно се измъквам. Как го оставих непокрит? Никакво нарушение, толкова че шпагат направих. Това беше силата на Барса, си подава топката. Хамшик. И трябваше да отклоня на Робен. И с твоята скорост. Дай, Робен! Аре, Робен! Най-опасен мой футболист. 3-0. Направо цепи. Барса още първото по време. 3-0. Човек, дали игра на професионал? Но точно на професионал си ги цепа. 3-0. Направо. Барса не мога да изгледат от половиници. Меси не е във форма. Той ще изруси, което е много готино.
Сега ще пробвам да лечу. Аре! То, ако беше тук, не оставаше опасно за Браво. И това е краят на първото по време. Водя с 3-0. Но от клас обаче аз ще да падам с 3-0. Определено. Снайлер. Добре, второто се получи. Левачката. Кавани си извади левачката. Окей, че ще навърза 3, да видим колко ще навържи Меси. Още на първия е спрям. Най-добрият футболист в света, без съмнение. Дори в историята. Сега Снайлер ще излезе ли съм четвърта или не? Ето казвам, че аз ви казвам, че второто по време игра по-слабо от първото. Първото някак не вдъхновява, защото все пак... исках на онзи, бе. От мен Неймар и пуска Серхио Роберто. Не го разбирам. Неймар... Да, Неймар днеска не играеше много добре. Нищо, тя пресигна точно толкова, което трябваше. Добре. Къде го върнах? Нещо да стигна. Вързали. Хамшик. Какви пасове правя? Да е по-силно, Робен! 4-0 направо ще ми стане. Добре. Все едно той е спечелил. Метах се като риба на сухо. What? Да, сплетах краката. Не се заложи на силата. Странна работа. Вон Мата. Мата си пада и той по тези проби. Но сега нямаше как само да направи. Блесмато иди. Невероятен. Удар! В ръцете на Клаудио Браво. Мой трябваше да е пресиля. И това е 3-0. Направо разбих Барса. 4000 да видя, може ли да си купя някой свръхдобър нападател. Но... това ще е готово. Ама чакайте, трябва да увелича с 700. 4000. Чакам някой доста добър. Какъвто не ми се пада. Колко е? 8-15 минути. 8 минути продължаваме този клип. Ама да изгледам на 10. О май год. Сериозно ли? Да, приятели, това е всичко от този клип. До